Здравейте, уважаеми зрители! Гледате предаването Дискусионно студио и в рамките на предизборната кампания, според закона и правилата на телевизия СКАТ, сега ще проведем разговор с двама кандидати за народни представители. Венера Тодорова, кандидат за народен представител от Българските патриоти, ВМРО ВОЛЯ и НФСБ в 24-ти избирателен район София. Здравейте! Здравейте, госпожо Тодорова! Втора в листата. Точно така. Тоест номер 16 на машината и бюлетината и 102. 102 като преференция. Така. И Борис Ячев, водач на листата на Българските патриоти за Пловдив област. Това е 17-ти многомандатен избирателен район. Естествено, пак 16 в, като номер на листата. Преференция 101. Здравейте. Здравейте. И веднага по темата. Първо към ще започва с господин Ячев. Български политици при Ердоган. От ДПС го очаквахме. Направиха си срещите с Ердоган, с опозицията дори. Получиха си обещаното. Борисов обаче. Какво дири бившия премиер при Ердоган? Борисов посети Ердоган по същата причина, по която направи посещение и Мустафа Карадая, да моли да иска подкрепа и помощ от него за по-висок резултат по време на изборите. За съжаление, българското общество стана свидетел как в рамките на по-малко от две седмици двама висши български политици отидоха на крака при Ердоган, за да го скланят, да молят турската държава да се намеси пряко в вътрешната политика на страната ни. Чрез контролиран изборен процес. Защото онова, срещу което ние българските патриоти най-много така, и говорим, и действаме и в предишните парламенти, и при промените в изборния кодекс, беше възможността в Турция да се разкриват безконтролно секции, 121 вече на тези избори, защото турската държава, за разлика от всички държави в и извън Европейския съюз, има възможностите и желанието и го прави да манипулира и контролира изборния процес в посока на една или друга политическа сила, в случая ДПС, а много е вероятно и по отношение на след посещението на Борисов, по отношение на ГЕРБ. Борис обаче трябва да знае, че българските патриоти и българския народ няма да забрави и да прости това. И ако от Турция дойдат малко гласове за ГЕРБ, това означава, че визитата му е била напразна и просто е изживяване на унижение под посещението при Ердоган. Ако пък дойдат ненормално брой гласове от ГЕРБ, хората винаги ще го подчертават, че ГЕРБ печели гласове с подкрепата на Турция и на турска държава. Възможно ли е, госпожо Тодорова, да има сметки за гласуването в тъй наречените смесени райони в България тук? Категорично е възможно и мене ме навежда тази мисъл, тъй като онзи ден чухме, че в Кърджали има записани много повече хора да гласуват, което ще доведе, може би, на такива, които не само които са живущи там или са записани просто така, че живеят там, за да се увеличат гласовете. Възможно и тези, които са от Турция, сутринта ще гласуват в Турция и след това ще прескочат до Кърджали и там да си пуснат гласа. Но, както казал господин Ячев, това ще се види. Аз смятам, че това нещо, което се случи преди няколко дни, разговора на Борисов с Ердоган и пожеланието на Ердоган за успех на Борисов на изборите на ГЕРБ, не беше красиво по никакъв начин. Господин Ячев, българските патриоти първи подписаха и май за сега единствени. Декларацията на учените за Македония. Защо? Македония е стара болка. Не само за нас като патриотични формации, за всеки български граждан, за всеки български националист. В рамките на 43-44 парламент на ФСБ като част от патриотични коалиции помогна изключително много за това България да и правителството на България да отстои националните интереси при подкрепата на Македония, подкрепата за Северна Македония по пътя към Европейския съюз. Ако не бяхме ние, особено в 44-тия парламент, и българското правителство, и парламентарното мнозинство, щяха да направят безброй отстъпки по отношение на езика, на историята, на националния идентичност в ущърп на България, само и само да се харесат на колегите от останалите европейски държави, на големите европейски семейства, ЕНП,
случая. И благодарение на нас позицията на България се втвърди и в крайна сметка Република Северна Македония е длъжна да изпълни онези условия, които всъщност изпълнява всяка една държава, която очаква присъединяване към Европейския съюз. Госпожо Тодорова, Македония наистина е болна тема и често стават дебати, разгорещения на тая тема в българското общество и сред българските политици включително. Само че някак си като че ли минава на заден план други традиционни български общности. И сега се сещам, че ви бяхте особено активна при работата с такива общности. Западните покрайнини, но и Молдова, Украина. Украина особено. Унгария също. Унгария също. Българските общности, специално в Украина, имаше един опит на украинската държава да разбия на отделни райони българския район там, население предимно. Ами то беше подготвено това нещо и трябваше във доста кратък срок да се случи. И благодарение на нашите народни представители, най-вече на господин Симеонов, това нещо не беше позволено, тъй като изпратихме от Народното събрание една декларация, която беше написано, че ако Украина раздели Болградския район, няма да бъде подкрепена от България да бъде приета в Евросъюза. Това нещо накара Украина все пак да се замисли и да отстъпи. Да, това обаче беше подминато от медиите. Защо? Ами, да, наистина, не беше обърнато голямо внимание, като че ли за Македония, аз бих казала, вече стига с тази Македония. Постоянно всеки ден имаме новини за Македония. Ами защо не говорим за 400 000 българи в Украина? За мен не са по-малко българи тези хора там. Все пак ние доста направихме и за тях. Освен разделеното на района, предстои отваряне на училище в Одеса, което е подготвено и в най-скоро време се надявам да се случи. Да, бяха извоювани инвестиции там в инфраструктура, в пътища и то. Да, именно. Тогава господин Симеонов, заедно с господин Борисов, бяха на посещение в Украина. От Порошенко бяха посрещнати президента на Украина. И там беше дадено обещание, че ще бъде изградена инфраструктурата в Болградския район и тази, която свързва всичките села там в района, което вече е факт. Така, да не забравяме обаче и българите в България, господин Ячев. Само тук да метна, че оценката, може би най-добрата оценка на дейността на Националния фронт за спасение на България по отношение на западните покрайнини и въобще българските малцинства по Европа и света е дадена от българите от западните покрайнини, които казаха, че няма друг български държавник през годините на демокрация от 90-та насам, който така толкова много да е направил за западните покрайнини, за българските живеещи извън границите на България, Украина, Унгария, западни покрайнини, както господин Валери Симеонов в качеството му вице-премьер. Защото една огромна част от усилията му тогава, като част от правителството на Борисов, бяха насочени именно към това. Осигуряване на повече средства, подпомагане на културно-просветните дружества и клубове, които имаме в западните покрайнини, официално посещение в Унгария, председател по-късно парламента на групата за приятелство между български и унгарски парламент и всичко това насочено към облегчаване живота на нашите сънародници, живеещи в чужбина и показване на грижа и отношение на България към тях и към тяхна съдба. Това, което те също искаха много малко. Искаха внимание. Мога ли да кажа в този ред на мисли, че господин Симеон в Украина беше награден с наградата Човек на годината, а тази година с почетната награда за 3 март от секретара на Унгария? Не забравяме ли още нещо? Колко години цената на електричеството, например, ако се увеличаваше, беше минимално с процент, 2. А сега, какво става? Какво чака гражданите, а и малкият бизнес, след шоковото увеличение на цените на ток, горива, парно? Господин Ячев. Факт е, че един от приоритетите на патриотичните формации, на Обединени патриоти, на НФСБ, тогава, когато се подписва споразумение за участие в правителството преди 4 години, един от водещите приоритети беше замразяване на цената на тока, цената на горивата. Нещо, което ние успяхме в продължение на 4 години да постигнем, като колебанията бяха действително съвсем малки, 0,5, по-малко от 1%. И това българите го оценяваха, защото нямаше онези, спря се процеса на скокове на цени с по 6, 7, 8%, нещо, което наблюдавахме преди 5, 6, 7 години. Видя се, че
първото сериозно предизвикателство пред служебното правителство, първото икономическо предизвикателство пред служебното правителство, това беше повишаването на цената на тока и на парното и оттам вече изскока на цените на стоки на първо необходимост. И с това предизвикателство правителството не успя да се справи. То реши по Соломоновски хем да даде 100 мегават часа на държавната ТЕЦ, която произвежда един скъп и нерентабилен ток, в същото време и да повиши цената от близо 5%, средно 5%, като за някои от потребителите и повече, даже 6-7% за битови потребители, оттам вече се получава и повишението и на цената на тока за бизнеса. Естествено е, че цените на стоки от първо необходимост се повишават вече даже и не толкова плавно, скокообразно, не само заради цената на тока, а и заради това, че служебното правителство на Румен Радев спря подкрепата за бизнеса, така каквато ние от миналата година започнахме да прилагаме като икономически мерки, за да може бизнеса да се отърси от стагнацията, в която изпадна заради COVID-кризата. Тези икономически мерки бяха спрени и оттам вече започна и това повишение на цени, стоки от първа необходимост. Ние така предприехме и протестни действия, но това е нещо, което българина сега е лято, но от есен ще почне много сериозно да го усеща. От есен, ама след изборите. И може би дори след президентските избори. Те започнаха, цената на олиото е 100% увеличена. Захарта, картофи, ориз, брашно. И в тази връзка въпросът ми е към Венера Тодорова първо, но запазват ли се основните политики, основните идеи в политиките на НФСБ, оттам на българските патриоти, за доходите и за пенсиите? Категорично се запазват. Ние в началото 17-та година, когато влезнахме в правителството, тогава обещахме 300 лева пенсии. Факт, че го изпълнихме. Никой не обещава повишаване на пенсии след избори. Обикновено това е нещо, се прави преди изборите. Така че категорично смятам, че за да се постигне това нещо, пак нали, трябва да имаме по-голямо участие във властта, за да можем да повишим и пенсиите, и заплатите. Категорично не може цените да се повишават на стоките, както каза господин Ячев. Дигаме тока, дигаме парното с 20% и това никой не го казва. Господин Ячев, ама те вдигнаха и пенсиите с 5%. Да, с 5%. Вярвам, че същия месец цените скочиха с 7%. Средно. С едната ръка дадоха увеличение на пенсии, от друга страна взеха това увеличение, като увеличиха цената на парното и ток. Аз не знам кога софиянци ще усетят, че това правителство, което е и с подкрепата, служебно правителство, подкрепата и на така наречените модерни десни, които се смятат за координация софиянци, кога софиянци ще разберат, че това увеличение на 20% на цената на парното е благодарение на тези хора, които в момента търсят техната подкрепа, на така наречените десни. Имахте доста люти битки през годините. Разбраха ли ви хората от малкия и средния бизнес? Срещате ли сега подкрепа? Предизборните срещи? Да, срещаме. Самите те откликват, сами ни търсят и искат да ни подкрепят, защото искат все пак да имат хора от бизнеса, които разбират от тези неща, да бъдат в парламента. Спасили сме 4 бранша. Четири вида браншове, като почнем ракиджиите, плод и мляко, бензиностациите, горивата, помните, тогава беше пак и туризма в голяма степен. Сме помогнали също със свалянето праг на ДДС, така че смятам, че ще получим тяхната подкрепа. Господин Ячев, може би да допълни срещи сега с туристическия бранш. Нещо не са много доволни от новите мерки на правителството. Най-пострадалия бранш. Туристическия бранш няма да намери, това са техни думи, цитирам, няма да намери никога такива политици, като депутати от НФСБ и като Валери Симеонов и като вице-премиер и след това като заместник-председател на Народното събрание, които така явно да подкрепят и лобират в полза на техния бранш. Искам да припомня, че може би една трета от законопроектите, които ние като народни представители от НФСБ сме внесли в 44-то Народно събрание, бяха свързани именно с подкрепа на туристическия и ресторантьорския бизнес. Може би 40-50% от икономическите мерки, които предложихме миналата година и които бяха приети от правителството и започнаха да се прилагат икономически мерки за излизане от COVID-кризата, също бяха подкрепа на този бизнес. Така че те в наше лице имаха, как се казва, едни партньори в
в подкрепата. Това го заявиха. Надявам се да подкрепят листите на българските патриоти в всеки един регион, където има представители на, на техните асоциации. Само трябва да кажа, че при тези срещи ние не сме търсили тяхна подкрепа. Те сами се е предлагали. И самите срещи се организираха по тяхно искане, тяхно настояване, за да, така, за да споделят болката си и разочарованието от действия на сегашното правителство. Не на празно, една от първите искания за оставки е именно на коя министърка? Министърката на туризма, служебния министър на туризма. Буквално преди една седмица. Още една люта битка ви очаква в следващия парламент. Поне така ми се струва на мен, като гледам тенденциите на някои от, особено изявленията на някои от партиите, които са много активни и обещават какво ще направят в него. Защитата на семейството. Ще устоите ли на този натиск, който се очертава сега? Категорично. Вече един път сме отстояли, тъй като не знам дали имате спомен, но ГЕРБ внесаха набързо един закон за закрила на детето. Е, имам спомен много добър, да. Така, в последствие при нас много бързо дойдоха от Ротмейството, беше организацията. Които бяха, да, защита на християнското семейство, това, което винаги сме държали ние като НФСБ, а именно защита на ценностите в семейството, така че децата ни да могат да израстват спокойно в едно семейство между мъж и жена, пак подчертавам, а не всякакви други неща, които виждаме. И смятам, че този закон, аз съм майка на три деца, не съм за насилието на децата, в никакъв случай побоя върху деца, но не смятам за нормално, че ако ти плеснеш леко детето си зад врата, ще дойдат веднага и ще го вземат. О, е, те бяха предвидели и без да го плескаш, ще го вземат. Да, да. Но тогава кой ще възпитава нашите деца? Си задавам този въпрос. Как ще възпитаме децата си, ако ние нямаме по-строг тон? Предвидели са разни НПО-та. И то с джендър, участие, ЛГБТ и така нататък. Да. Трябва да бъдат обучени от мънички, че могат да си сменят пола. Господин Ячев, патриотите в миналия парламент бяха всъщност силата, която спря те наречената Истанбулска конвенция. Защо беше толкова важна тая битка? Много се писа за Истанбулската конвенция. Аз така имам усещането, че повсеместно българите вече знаят каква заплаха е тя за традиционното семейство, за традиционните и християнски ценности, за тези така патриархални виждания, които български народ и българското общество имат за, както каза госпожа Тодорова, семейство се състои от мъж, жена, техните деца. Искам аз друго да подчертая, че Истанбулската конвенция ще бъде ратифицирана от миналото 44-то народно събрание, ако не беше нашата категорична позиция на НФСБ и на патриотичните формации в НФСБ, тогава Обединени патриоти, нашата категорична позиция против. Покрай нашата твърда позиция против приемането и ратифицирането и приемането на Истанбулската конвенция, как се казва, се дърви политиката и отношението и на останалите парламентарни формации, не всички. Благодарение на нас, благодарение на господин Валери Симеонов като вице-премьер, Истанбулската конвенция не беше приета и в Министерски съвет, защото той лично убеди няколко от министрите на ГЕРБ да гласуват срещу приемането в Министерски съвет. Ако този факт е забранен, сега искам да го припомня. И не на последно място трябва да кажа, че сега някои от радетелите за патриархални ценности и искащи подкрепата на българския народ, като Майя Манолова, да не забравяме, че в качеството на омбудсман тя беше написала много остро, много гневно писмо с искане Истанбулската конвенция да бъде приета от правителството, от парламента. И това писмо, ако някой си направи труда, аз вчера го четох, още стои от 2019 година, още стои на страницата на омбудсмана на Република България. Мои гости бяха Венера Тодорова, 24-ти избирателен район София, преференция 102, номер 16, разбира се, кандидат на българските патриоти, и Борис Ячев, водач на листата на българските патриоти в Пловдив област. Уважаеми гости, желая ви успех. Мисля си, че трябва да има български патриоти непременно и следващия парламент. Купуването и продаването на гласове – престъпление.